Румка, как е днес? Страхотно с слънце. Ще ходим ли на Хисаря в събота на тимбилдинг? Не мога, трябва да вода Детето и жената. Не, дядото и бабата. Виж какво, Румене! Румене! Виж какво! Писна ми от тебе, разбираш ли? 3 години ти дадох от живота си! 3 години! Малко са, бе! Ама какво малко са? Веднъж не ме заведе на Хисаря! Ще дадеш! Аз всичко, банката ти дадох! Ти какво? Банкомата съм ти го сложил за тебе! Ти... Румене! Румене! Ти, бе! Румене, ще напусна! Ще напусна! Няма да напускаш! Дигни му скандал, с нощ си го чакала цяла вечер, той не е дошъл. Чакахте до 12 часа. Ама аз бях там! Къде Ама ти там? не ме видя! Защо? Щото си пяна! Глупости! Пиеш от сутринта като Глупости! като смок! Ало, майко ти ли си, бе? Какво се седа? Та се Елен тук си. Да, почти. Румене! Чакай, майка ми! Като говоря с мама, ще ти махмат. Мамо, чао! Прегръщам те! Прегръщам! Не теб, а майка! Виж какво! Края на работния ден! Скандалът е прекъснат от... Бойко Борисов открива учебната година. Нека видим с какво ще запомни първия учебен ден момченцето с очилата. После като станат като нас не мога да научиш никой. Затова пожелавам на всичките деца да са ни живи и здрави. Да, или поне да могат да дишат. Децата са и най-хубави в Европа, това е сигурно. Най-хубави са, но трябва да им даваме повече въздух. Дръж се, момче! Още малко и влизаш в Гинес за първолак издържал най-дълго без кислород. Ами аз си правя ракия, правя вино и не пия. Защо? Защото взимам 855 лева пенсия и не ми стига. Не пия. Жената пие, но аз не пия. Добре, благодаря. И Личко, докторката ми вика: бай Желязко, много си здрав. А пък 30 години съм работил в каучуковата фабрика. 20 чувала днеска на ден сажди, аз трябва да ги сложа в каучука. И един път, като отиде в клозета и като пръднах, стената я направих черна. Тони, не се заяждай с баща си. Признай си, че ти пръзна. Признава, че съм пръднал, така ли? Хай сега, всички те чухме. О, значи при този шум ме чухте като пръднаха, когато Румен се насра, не го помирисахте. Майко, винаги съм очаквал, че можеш да ме запоставиш пред гостите. Това е в твой стил. Но ти, татко... Синко, няма нищо лошо да си признаеш, че просто си ял нещо развалено. Да си признаеш, че едва не се насра, бе, лайнар. Я себе майката, бе! Бастун! Я си признай какво беше станало, когато имаше разстройство и си беше насрал чорапите и с татко те намерихме по белите плочки по следите, как се беше скрил в килера. Да се бях насрал тогава, нямаше да ми мерите на главата, да ви заеба буклуците нещастни всичките. Да ви го набие кон, да ви го набие дано. Стига си ревал толкова, бе, надуни го. Не ми казвай какво да правя, бе! Изкофел тапир! Значи смяташ, че тук не мога да се отмерише, понеже съм пръднал. Тогава сега ще проветрим веднага. А са влиза ли въздух, а? Ти се успокой, се може да... Влиза ли въздух сега, бе? Лайнар, такъв цяла вечер правиш сцени с присъщото шамара най-накрая. Аре, давайте, бе! Аре да се бие, бе! Аз и ти долу пред блока! И да им покажем на съседите на кой са му по-мръсни гащите. Знаеш ли как смърди хола, когато се прибираш от работа? Дъртофелник скапан! Тук всичките стаи миришат на обществен кенеф, аз излизам. Къде хукна сега, бе? Върни се тук, бе! Само няма да викаш след мен, защото ако се разбеснееш, ще те натикаме там зад шкафа, виждаш ли го? Ще ви пикам на културата и образованието, дърти измекяри. Тонка! Мамка му, някой друг е бил. Радке, не се ядосвай.